На заден фон се чува тръбен зов, докато Янко се изправя пред тълпата, показвайки непоплатимата си увереност. С ритъмичното бие на барабана, Янко започва да играе. Първо, той забърква ритъм, който подлага тълпата в омайване. Тълпата се присъединява. Войниците се втурват във вълнуващата музика. Въпреки тежестта на обстановката, те започват да танцуват, въвличани от енергията на Янко. Емоциите се влошават. Сред вълнението на танца, звуците на боеприпаси и взривове се приближават. Войниците започват да осъзнават близката опасност. Янко продължава да играе. Въпреки страха и несигурността, Янко не се отказва. Той ускорява ритъма, превръщайки го в мощно изявление на упоритост и смелост. С гледката към тълпата, Янко призовава войниците да не се предават на страха, а да продължат да танцуват. Музиката достига своя връх,